Добро утро! Вие сте с първите BTV новини за петък 13 март. Аз съм Ивайло Василев. Народното събрание ще обсъжда тази сутрин на второ четене законопроекта за изпълнение на наказанията и задържането под стража. Освен това, депутатите ще разгледат на първо четене законопроекти за промени в закона за акцизите и данъчните складове. Очаква се народните представители да продължат обсъждането на второ четене на законопроекта за пряко участие на гражданите в управлението. Във времето за парламентарен контрол на депутатски въпроси и питания ще отговарят премиерът Сергей Станишев и министрите Петър Мутафчиев, Валери Цветанов, Джевдет Чакъров, Миглена Тачева, Асен Гагаузов, Пламен Орешарски.